Камерният оркестър се подготвя за поредния концерт в Хасково. Този път на сцената на театъра ще се качат солистите Павела Занева Цигулка и пианистът Тодор Петров. Утре вечер почитателите на класическата музика ще се насладят на произведения на Йохан Себастиан Бах, Алесандро Феличи и Антонио Вивалди. Много се радвам, че оркестъра възобнови. Аз съм благодарен на Станислав, че ме покани. Пак става дума за едно нещо, което е помогнал господин Захари да се възстанови, един ръкопис, световна премиера. Това е много важно, за кажа на Алесандро Феличи, един италиански бароков композитор, живял само 30 години, между 1742 и 1772 година. Това е флорентински композитор. Това е част от тези произведения, които аз включих в една книга, която беше моят докторат за непозната италианска музика, писана между 750 и 860 година. Става дума за 23 концерта и 36 сонати. На сцената ще се качи и талантливата Павела Занева, която е само на 10 години. Тя свири на цигулка от 6 годишна. Учи в Националното музикално училище Любомир Пипков в София с преподавател Юлия Ангелова. Аз сама пожелах да свиря на цигулка, защото като ходих преди на концерти с моите родители и много ме впечатли този инструмент и пожелах да свиря на цигулка. Ходила съм на много конкурси и съм печелила доста първи награди. А също съм участвала и през 2017 година на конкурса на Дялка Симеонова и взех трета награда и награда за най-малък участник. Концертът ще се състои утре от 19 часа в театър Иван Димов. Входът е свободен.